И защото изведнъж ДПС се разцепи на две, втория мандат неочаквано се оказа в ръцете на ППДБ. Коалиция, която се зарече да бъде опозиция в този парламент. И кашата стана пълна. Вместо да редят правителство, Кирил Петковистите отидоха при президента, когато по-рано именуваха путинист, и поискаха от него да им даде 3 месеца отсрочка за папката. Той, който по-рано ги нарече шарлатани, чу молбата им. Та с неизменната история на сложните им отношения, носителите на промяната, които другите партии наричат подмяна, помолиха държавния глава да им услужи с време, в което те заедно с партиите в 50-я парламент да се впрегнат като един, макар един друг да се ненавиждат, и да променят 7 закона, които да направят от държавата ни антикорупционен рай. За правителство щяло да се говори след това. Разбираемо, всички, които се кълнат в антикорупционната си същност партии, обещаха на ППДБ да прегледат декларацията им за невиждана до днес борба с корупцията, да я подкрепят, но не без да попитат на висок глас. Не стигнаха ли 3 години на променящите, за да предложат промяна на тези закони? И няма ли, ако им даде 3 месеца президента, да наруши основния закон всъщност? Междувременно президентът полетя на високо, но като кацна, не пролича в облаците да е взел решение за странната претенция на тези, в които кацна втория мандат. И така, докато чакаме тежката му дума, тази сутрин ПП-тата обявиха, че ще върнат мандата неизпълнен, веднага щом го получат. След вчерашните им срещи с ГЕРБ, ИТН-а и БСП, разбрали, че подходът им не среща разбиране. Запътили са към третия мандат, политиците сега ще чакат президента да реши кому да го даде. А ние ще си поговорим с пиара Нидал Алгафари и социалиста Калоян Паргов. Правителство редовно ще имаме или избори предсрочни? Здравейте, май много дългичко ми беше есето. Да, дълъг увод, но и анонса беше за да говорим за втория мандат, но ни изпревариха събитията, така че явно сега ще говорим за третия мандат. И въобще не е ли обречен? И въобще дали трябва да има правителство или няма да има и дали ще е възможно по-скоро, защото всички ние искаме правителство, всички партии казват, че искат правителство, обаче явно не се получава. Това за втория мандат беше ясно и така като си мислех преди участието, така ми се стори някакси странно да се използва, но то не е странно, то е обичайно, втория мандат за предизборна кампания. Защото де-факто това беше една предизборна кампания на ППДБ, която се отвори с оглед това, че... Това с искането за трите месеца... Това с искането за трите месеца, защото хубаво, декларацията има вид на програма. Само, че тази програма има нужда от правителство, което да изпълнява. Защото в момента служебното правителство, знаете, че то е с едно кратко мандатно мислене, 3-4 месеца, тези хора едва ли ще имат волята да изпълняват нещо, което парламент им каже. Да, в момента може да се приемат адхок закони, да се приемат неща, които са свързани с текущи кризи, като тази с пожарите и така нататък. Но на първо място, за да имаме каквато и да е програмна декларация или програма, тя трябва да е ясна кой ще изпълнява като правителство и няма нужда от 3 месеца. Какво ще правят 3 месеца? Нидал, всъщност не беше ли пиар ход искането на ППДБ за тези 3 месеца и 7-те закона? Със сигурност пиар. Това е начало на предизборната им кампания, с която те започнаха. Но там отвориха една вратичка, която явно не се бяхме сетили преди това, че защо като искат 3 месеца, не поискаха 3 години? Защото аз смятам, че президента, след като може по негова воля да държи колкото си поиска втория мандат, да им даде възможност на Народното събрание да изработат тези 7 точки, да изработат и други закони. А кой ще ги изпълнява, всяко правителство, дали било редовно или било служебно, е длъжно да изпълнява волята на Народното събрание, защото те са върха на властта в България. По закон да, де юре да, но де факто не винаги се получава. Добре, няма, значи тук се върви по тази. Беше ли логично тогава да продължат с тази игра до момента, до който, например, някой им каже, аз не съм съгласен с закона за съдебната власт и те после да го посочат в рамките на кампанията? Никой не ги пита. Въпросът е в президента. Дали президента иска да даде тази голяма отсрочка, дали ще е 3 месеца, една година или 2 години? Вчера започнаха.
Вчера срещите започнаха. Те можеха да тупат топката до момента, до който Радев каже: давам ви седмица или месец, или не ви давам повече от два дни. Мисля, да, логично, защото всичките общо взето им отказаха. Така че нямаше как да стане. И сега пак се връщам на това. Топката е в президента. И президента може да реши за този разумен срок, за който се говори, като сега всички го тълкуват какво значи разумен срок за съставяне на правителство. Разумен срок е за разумно стабилизиране на държавата. И с разумното стабилизиране на държавата, може би, трябва малко по-дълъг период от време, да могат така каращите се вътре в Народното събрание да намерят онези допирни точки, с които да направят някакви закони или да се уговорят и да върват по тези евроатлантически ценности да се съберат. Защото аз не виждам от политическите формации, като изключа ГЕРБ и Възраждане, кой друг има желание да отиде на избори. БСП, знаем, че са в много трудна ситуация има, около Конгреса. Само да те поправя, ДПС на Делян Пеевски също иска. Не е ясно обаче ДПС на Ахмед Доган дали иска тази част. Със сигурност и двете страни ще искат, за да си покажат силата. И моята прогноза е, че по-скоро тази част на Ахмед Доган с третия мандат, вижте, както в БСП, така и в ДПС има нужда от време, тъй като такът е ни процеси. И тези процеси не изискват предизборна обстановка. Ето. Не изискват предизборна обстановка. Ето. Тъй като няма да работят в полза на тези две партии. Или на... Понеже жената е част от тази партия. А ще работи ли в полза на Величи? Сега Величи не искам да ги коментирам. Няма да ги има след това. Да, така че се работи в тяхна полза. И за истина ще работи в полза. Моята прогноза, правя при теб, Диана, че с третия мандат ще видим една много интересна намеса на тази част на ДПС в лицето на Ахмед Доган, като опит да се състави правителство. Сега тук трябва да припомним, че... И тук въпросът ще бъде на кого ще бъде връчен третия мандат. Именно. Това ще бъде интересното. И да припомним онова, което Ахмед Доган искаше от своите хора да не подкрепят първия мандат. И тук ще е интересно още едно нещо. Позицията на Борисов и на ГЕРБ. ГЕРБ казаха, че няма да подкрепят нито втори, нито трети мандат. ГЕРБ много неща са казвали, Борисов много неща е казвал, които после успява да вземе завоя. В политиката няма никога. Да. Така че винаги може да се промени нещо. Президента не трябва ли сега да побърза, за да влезем в реална кампания, а не парламента да бъде използван отново за трибуна на онези, които искат да правят предизборна такава, през Така бяха променени правилата на играта, че парламента няма начин да не бъде използван, защото той ще продължи да бъде действащ, освен ако Конституционният съд не каже нещо различно. Чакаме в скоро време. Тоест, те ще работят, ще получават заплати, ще ползват трибуната за предизборни цели и в предизборната кампания. Тоест, това са правилата в момента. Тоест, ние няма как да избягаме от тях. Или президента да излезе да каже, че има нужда от време. И БСП имат нужда от време, и ППДБ имат нужда от това да се стабилизират и да си стабилизират спадащия си имидж. ППДБ нямат също сметка от избори. Да, да. И ДПС в двата му варианта и Величие. Така че смятам, че най-добрият вариант е той да излезе президентът и да каже, че връчването на втория мандат ще бъде след нова година, юли, юни, следващата година, за да им даде наистина възможност на всички тези, първо да изкуват тези закони, които са нужни, по която линия искат сега, дали ще бъде по линията евроатлантизъм или по линията на антикорупция, но това е единственият начин, по който да се стабилизира и държавата. Иначе отиваме на избори, на следващите избори не един Господ знае какво ще стане. Много е вероятно някои да отпаднат, някои по-големи партии, по-малки, други пък да влезнат, но положението ще е същото. Така че не виждам и разумното е, разумният срок според мен е президента да обтегне до максимално, което му дава възможност Конституцията. Което означава, че най-вероятно, ако има предсрочни избори, ще бъдат октомври месец. За следващата година. Права. Не съм казал коя година. Нищо, аз казвам октомври, следващата година. Октомври месец. Следващата година. Октомври е много кратък срок. Виж, Диана ни гледа, не ни вярва. Мисли, че се шегуваме с нея. БСП имат конгрес и в момента сте се хванали гуша за гуша. Кой ще бъде, как ще стане. Там трябва да се стабилизира. Ако има пресрочни избори, цикълът от 4 избори в БСП ще бъде отложен, това не е проблем. Ама то ще бъде, ама пак се хванали гуша за гуша. С листите, кой ще ги прави листите? Не дей. ДПС, кой ще прави листите? Не дей. Значи, голям проблем е на всичките.
По-добрият вариант е в момента им трябва стабилност. Ами добре, ни посъветвай Борисов да обърне позицията за третия мандат. Ама, аз би го посъветвал да обърне всякакви позиции, стига да има с кой да разговаря. Ама ти като имаш едни хора, които излизат и правят предизборни кампании, защото когато ми се говори за корупционисти и антикорупционисти, много е логично аз да излеза с моята парламентарна група и да кажа този са корумпирани, ние сме против тях. Да. Ама да кажа, че ние сме чисти като... Тази тема стана като с фашисти и антифашисти. Да. И в един момент сега се окаже, че всички са борци за срещу корупцията, в същото време те всичките са нагазили в тежката корупция. Не става с това нещо, не е това темата, не е това начина. Най-добрият начин е в момента да им се даде време. Хората, избирателите, не са готови да ходят на още един избор. Не са готови. И това ще отиде още по-малко. Между другото, сега ще бъде много интересна актуализацията на бюджета, която предстои. А тя ще бъде интересна от гледна точка на това какъв консенсус и какво мнозинство ще приеме тази актуализация. Тъй като и това ще бъде използвано като предизборна битка. Като слушах днес Калин Стоянов, който... А финансите на държавата не са в добро състояние. Хеликоптери за пожарите при положение, че страната ни гори. И си представям пак как ще правим актуализация за неща, които вече са изпепелени. За да не се изпепелят други. Така че това не е лошо да се направи. Все някога трябва да се случи. Не, въпросът е да е адекватна. Не, между другото, тук адекватно темата с пожарите засяга една друга тема, Диана. За готовността на държавата да се справя с конвенционални и неконвенционални заплахи. Не дай си Боже, конвенционалната, говоря война, нападение и така нататък. Но неконвенционалните са тези бедствия. Защото след тези пожари очевидно, че ще следват пък и наводнения. Видяхте миналата година в Гърция. Първо ги изгоряха, след това наводненията ги потопи. И ние също пострадахме. И между другото... Защо в Гърция? В Карлово беше миналата година наводнения, сега пожари. Защото наистина това, което ни предстои, този бюджет актуализиран, който предстои, трябва да вземе всички мерки, отдели ресурси, както и да се набави нужната техника за справяне с всякакъв вид такива явления. Рискуваме ли в условията на цъкащи времево избори да харчим много, да правим това, което 2022 и 2023 беше направено от Асен Василев, да ни с кредити увеличихме пенсиите? Големия проблем, не веднъж съм го казвал в това студио, че първо финансите на държавата са много влошени. Това се усеща. Сигурно ще излезат финансистите да ми покажат разни числа и разни трендове. Въпросът е усещането. Усещането в хората, в бизнеса е, че държавата не върви добре. И нищо не се случва. И това с пожарите е нагледен пример. И с невъзможността държавата да се намеси с техника, с ресурс, та пак преекспонираме тези момчета и момичета, доброволци, нали, които са тръгнали ентусиазирано да помагат. И им свалям шапка за това. Да, трябва да има и такива, но въпросът е къде е държавата. Кога се харчи? Аз, между другото, понеже говорихме преди това за един бивш вътрешен министър, преди да започне, помня, когато такива неща се случваха и БСП беше на власт, вътрешният министър, както и Калин Стоянов, но той нон-стоп информираше и беше и на място. Ай, това е на място... За кой имаш пред? За Бойко Борисов? За Румен Петков. А, той не беше министър Бойко Борисов, защото той беше винаги на място. Вътрешен министър беше. Но, тогава се конкурираше с Борисов. Могат и каквото отидат на място. Сега повече разбирам онова, което Борисов правеше, младежите от съответните им структури, заедно с депутати и доброволци, да ходят да помагат. Отколкото да се появи лидера или министъра и да каже, така, о, Диана, Боже, какъв ужас, изгоряха къщите. Диана, винаги ще кажа, че предизборен пиар на тази партия, която отишва с хората. Поне върши знаете работа. Какво казват? Поне върши работа. Тоест да не се афишира, че е партията. Окей, но да слушат работа. Като граждани. Дай да се върнем на бюджета. Когато си министър-председател и имаш един много малък срок, примерно, знаеш, че 2, 3, 4, 5 месеца ще бъдеш министър-председател, тогава ти е по-лесно да харчиш, защото след това няма да носиш никаква отговорност. А докато ако му се даде мандат малко по-дълъг на служебният кабинет, да стане редовен за 1-2 години, не да го гласуват, а да си остане такъв какъвто е, и пак казвам президента да отложи с много това връчване на вторият мандат, смятам, че по друг начин ще мислят и министър-председателя, и министър на финансите, обаче, и няма да си позволят обаче, такова харчене. Уважаеми господа,
това, което Нидал казва, звучи като мислене на един човек с много развинтена фантазия. Аз не си представям как президента ще даде една година време на партиите да се стабилизират, как служебният кабинет ще работи като редовен. Аз не си представям това да се случи в България. В един момент трябва човек да си го представи. Преди известно време... Аз бих казал, цитирайки заглавието на твоя книга, Боже пази. Преди време... Това когато... да се случи. Да, да. Преди време, когато... Не е добре. Никой не вярваше, че ППДБ ще стигна до това да им се връчва втория мандат. Тогава ме гледаха много и журналисти, и пък и анализатори, че глупости, това е абсурд, ДПС. Ама нас случи се. Тоест, както казва и Денков, както казват и други политици, при такава нестандартна ситуация трябва нестандартни решения. Най-нестандартното решение за стабилизиране на тази държава е президента да отложи максимално възможно. Ти казваш за една година, аз следва си мечтава за 2 или 3 години. Да, обаче тук искам да ти опонирам. Кажи ми, все пак, правителство, добре, служебно, това остава, променят се разни лица, служебно правителство. Кажи ми обаче, че какво ще правят тези в парламента, така, другарки, другари, дами и господа, след като те не могат да се разберат и да си формират необходими мнозинства, които ще бъдат използвани по всяка, за всеки въпрос на остро противопоставяне. Как... Точно така. Ето, точно тогава какво се случва? Сега всичките... Тоест, ние ще ги оставим тези в парламента да не са производителни, да не са ефективни. Формации в Народното събрание, всичките в момента се опитват да правят предизборна кампания, защото знаят, че може би след 2-3 месеца ще има кампания. Когато знаеш, че ти след до една година или две години няма да имаш такава кампания предизборна, тогава си сядат на задните части и се разбират. Дали не могат да се разбират ГЕРБ с ППДБ и с хората на Слави примерно и ДПС в двата му варианта за законите, които са нужни за еврозоната или за влизането на България в сухопътния Шенген. Дали не могат да се разберат примерно за бюджета? Дали не могат? Те се разбираха до съвсем скоро. Тоест, когато разберат, че няма предизборна кампания и че от тях зависи да куват някакви закони, тогава се така поне аз си мисля, ще наделя малко мъдростта и разума в тях и ще работят. Другия вариант е никога да не работят, защото следващи, последващи, последващи, все тая. Все същите резултати. Между другото, сутринта двама политолози в ефира на Нова Нюс казаха нещо подобно, но за това как трябва да се променят партиите в рамките на следващите месеци, каква кампания да правят, как да се държат едни други, за да накарат избирателите да отидат пред урните и да не се мисли за предизборни коалиции, а за следизборни такива, защото ние сме обречени на фрагментирани парламенти от тук нататък. Докато не дойде кампания, в която да преобладава ние сме за, а не ние сме против, ние сме против. Тие са кръци, тези са буклуци. Диана, да се върне ние нормалността. Ние трябва да ги изчегъртаме. Нормалното отношение, нормалността в отношенията. Да, можем да спорим, можем вярвате да дискутираме. Вярвате ли, че това би могло да се случи? Вижте, това е общо осъзнаване на всички партии. Защото в един момент се оказа, че всички вкупом се грешиха. И това е общо осъзнаване. Не го осъзнават. И ти знаеш много добре, че никой не го осъзнава. Няма да се промени нищо в предизборната кампания. Добре, каква кампания се представя? Това не е само осъзнаване на партия. Това е и анализаторите, и на журналистите, които трябва да налагат този стил. Или да потикват към този стил. Чакай, Калоян. Хората от толкова време, хората говоря, социолози, политолози, ние журналистите, се отвръщаваме от начина, по който партиите комуникират една с друга. През всички тези 7 пъти, когато ходим на избори, не спират да говорят едни срещу други в рамките на месец, при положение, че след това ще седнат банка до банка и ще трябва да правят коалиция, защото иначе няма как да се случи нещо редовно. Няма как да се случи. Ще си вървим на президентски, служебни правителства и работещ парламент, който не знае но какво ще прави, освен актуализации на бюджета. Това се говори отдавна и партиите не се променят. Делян Пеевски миналия ден обясняваше как няма да седне с ППДБ да говори за антикорупция, защото ще си спомня през цялото време как вижда подела им с пачките и кеша. Тогава тезата на Нидал не издържа.
това, което той каза. 5 минути имам. Две години, те знаят, че имат хоризонт и ще седнат на задниците. Няма как едни хора, които имат този менталитет и имат този стил на поведение, да си седнат на задниците просто е така, защото имали две години толеранс. И тогава няма какво? Да има избори. И тогава какво? Идват избори след 3 месеца? Не съм съгласен. Не, ще политолозите са прави. Те трябва да променят. Всички трябва да се променят. Ама Калоян, как да това се случи само... това за Бога ми за толкова кратко време, при положение, че ние от 3 години сме в такава перманентна криза и нищо не се променя. Нищо не се променя. Онзи, когато изчегъртваха, когато арестуваха, след това се наложи да преговарят с него за правителство. Онзи, който беше символ на корупцията и Магницки и не знам си какво му седяха по бедрата, за нали, да си говорят че за... Някой трябва да направи първата крачка. Кой да е този някой? Защото чуваме от всички страни, да кажем две страни, които са опоненти, за които ти говориш, нали, които са били за малко заедно, които са арестували, които са се плюли, които са си изкарали маскари взаимно, някой от тях трябва да направи първата крачка. Ето сега мога да ти кажа, че в БСП имаме същия проблем. Някой трябва да имате... Не, някой трябва да направи първата крачка. Защото много лесно е да кажеш, ти така прави, затова аз сега правя по същия начин. И така ужас до безкрай. Да не говорим за БСП. Не, почитам в оставащите 5 минути да си говорим за всички партии и за това какво ни очаква. Диана, проблема на политическа система и на тази криза са в самите партии, защото те са носители на тази система. Факт, безспорно. Всички в момента са на стартовата линия и сега не знаят какво ще тичат. Ако знаят, че ще тичат 100 метра, е едно. И си знаят силите за какво ще им са нужни. И друго е, ако ще тичат маратон. Да. Тогава вече знаят как си ги разпят. И когато аз, примерно, който да е от лидерите там, знам много добре, че колкото да го псувам Калоян и Калоян да му обвинява, че съм крадец и мошенник и това, в един момент от това се изчерпва. И си ги изприказваме. И като си ги изприказваме, почваме да търсиме нещо, което ни обединява, некои ни разделя. Чудесно. И са достатъчно мъдри всичките ни лидери, които са в Народното събрание, за да в един момент да го разберат. Добре, добре звучи нестандартно, супер полезно, но аз не вярвам, че ще се случи. Ти вярваш ли? Да. Аз вярвам в разума. Разума е разумния срок, това, който ще определи президента. Президента ще даде една или две ако години. Ако той мисли за благото на България, и ако той мисли за стабилизиране на политическия живот, и ако той наистина мисли за добруването на хората и че не може да ги пращат на избори, той трябва да поеме цялата отговорност. Защото той в този момент е отговорността. Той е единствена стабилна институция в момента. Едва ли президента ще направи това? Най-малкото, защото същите тези партии, които го молят за отсрочка, така скупиха правомощите му, да го кажа. Сега той чака Конституционния съд да го реабилитира. Да се произнесе, да. Да се произнесе. Рицар трябва да бъде това и той за това е държавен глава, за да може да мисли мъдро, а не да какво му били направили. Той може в момента да излезе като герой с това нещо, че ето, дадах възможност. Диана, много голяма възможност. Диана, знаеш ли защо се смея? Защото той за едно трябва да бъде рицаря, за друго е лош. Нали? Да, бе, така, така е, като си най-високото, булат от всяка да ветрове. Така е. Ще си носи. Но едва ли ще го направи? Ясно вярвам. Ясно вярвам, макар че нестандартните решения в тази криза са наистина биха били полезни. И съветниците му, ако мислят разумно, ще видят, че това е единственият разумен начин за стабилизиране на всичко и успокояване. Ние имаме нужда в момента в спокойствие. И не си представяте, че в мига, в който президента излезе и каже, с леки промени остава същия състав, на следващия ден Кирил Петков няма да излезе и да съобщи, че министър-председателя на Бойко Борисов Димитър Главчев ще продължи да управлява следващите две години. Да, той ще продължи да управлява и така и така. Не, и през цялото време. Ако отидем на избори, кой ще бъде следващият министър-председател? Служебен. Избор е такъв, че пак ще бъде горе-долу Главчев. Ама ти правилно задаваш въпроса. Още на следващия ден, не още на следващия, още на същия час, ще излезат не една, а може и повече партии, които ще кажат, че това е правителство на ГЕРБ, да, че да, президентът обслужва ГЕРБ, да, че те точно, са се разбрали. Точно. И затова казвам, че президента няма да поеме по този начин тази отговорност. Президента ако излиза президента и казва, трябва да назначи служебно правителство,
и той го остави за една година и каже, бе, аз по една година ви давам толеранс, разбирайте се, тогава пък тогава всички атаки срещу... Да, тогава към него ще бъдат атаките, да. Нали? Както знаем. Така че, нали разбирате момента, каква е патовата това ситуация? Това е положението. Този е министър-председател, този е кабинет, общото работят читаво. За сега не съм чул някакви, кой знае какви големи проблеми около тези министри. Така че би могло. Имат си парламентарен контрол, на който могат да си ги привикват, да могат да ги насочат, куват закони, правителството ги изпълнява. И става служебно редовно правителство за някакъв период, за който всички мечтаят една година, две години да има стабилност и спокойно. Знаеш ли накрая, какво накрая си, да повторя... Знаеш ли, да. Приключваме и си мисля, че Недал днес се проявява като писател. Да? Да. Ще имаме ново издание на... Много от писателите, които са фантасти, общо взето се оказа, че след време се оказа да го прави. Абсолютно, така е. Така че така може е. И така да го приеме. Ти си един съвременен Айзак Казимов. Не мога да го стигна и още хиляда години. Аз пък се сещам за, Диана... за семейство Симпсън, в което Доналд Тръмп беше президент и в крайна сметка това се случи. Трябва да слагаме точка на днешното издание. Да наблюдаваме третия мандат. Той ще бъде много интересен с комбинациите, които предстоят. Това е прогноза, спирам до тук. Може би... Никакви интересности не очаквам. Като ги слушах днес, как и БСП и ИТАНА очакват този мандат с нетърпение да вземат папката и да правят технически правителства, да правителства на спасението. Остави и Бога ми, мандатоносителя. Комбинацията, която може да се завърти около третия мандат. Да не... Аз мисля, че отиваме на избори. Благодаря ви много. Ми беше приятно да си разговаряме. С зрителите ще се видим следващия вторник.